Имаме форум. Предполагам, че още един човек ще се включи. За сега сме 13. Предполагам, че господин Александър ще дойде малко, ще закъснее. Уважаеми господин Недо, уважаеми колеги колежки, общински съветници, колеги от общинска администрация, на основание член 23 алинея 4 точка 1 от ЗМСН, член 28 алинея 2 точка 5 и член 29 алинея 3 от Правилника за организация и дейност на Общински съвет Берковица, във връзка с искане на кмета на община Берковица, свиквани за извънредно заседание на 8 май 25 година, четвъртък от 14 часа в заседателната зала на община Берковица при дневен ред. Единствено за сега е точката докладна записка РД 92-00-867 относно приемане на бюджета на община Берковица за 2025 година. По правилник може до 5 точки. Ако имате някакво предложение за допълване, ако няма, който е съгласен с така предложения дневен ред, моля да гласува за. Благодаря. Против? Въздържали се? Няма. Приема се. Докладната е една единствена. Колеги, да зачита ли самата докладна и пак решението или по правилник? Трябва да го зачита, но докладната ще ви я зачита. Нали, все пак да се знае. Така си е по ред и закон. Докладна записка от господин Радослав Найденов, кмет на община Берковица, относно приемане на бюджета на община Берковица за 2025 година. Уважаеми дами и господа общински съветници, бюджет 2025 на община Берковица е съставен съгласно изискванията на Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година и 28 от 16.4.2025 година на Министерския съвет за изпълнението на държавния бюджет на Република България за 2025 година. Бюджетните взаимоотношения в централния бюджет са уредени съгласно механизъм за определяне субсидиите от централния бюджет, член 53 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година. Чрез общинския бюджет се финансират делегираните от държавата дейности и местните дейности. При съставянето на бюджета на средствата за делегираните от държавата дейност са планирани в рамките на член 53 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година, както следва. Обща допълваща субсидия 24 милиона 457 521, параграф 31, 20 възстановените на сфери 80 664 лева, параграф 88.03 чужди средства 28 989 лева, преходен остатък за 24 година 2 милиона 652 678. Всичко държавни приходи 27 милиона 546 лева. В общата допълваща субсидия са включени средства за функция общи държавни служби 2 милиона 27 хиляди лева, отбрана, функция отбрана и сигурност 259 427 лева, функция образование 12 милиона 243 957 лева, функция здравеопазване 815 467 лева, функция социално осигуряване, подпомагане и грижи 8 милиона 740 125 лева. Функция почивно дело, култура и религиозни дейности 371 545 лева. Реализираният преходен остатък от държавните дейности в края на 2024 година е 2 милиона 652 678 лева, който се състои от целеви средства в образованието, социалните дейности, отбрана и сигурност, здравеопазване и икономически дейности. Общинските дейности се финансират съгласно член 53,
точка 2 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година с обща изравнителна субсидия, целева субсидия за капиталови разходи, зимно поддържане и снегопочистване на общински пътища, трансфер за други целеви разходи за местни дейности и се допълват с данъчните приходи, прогнозирани от отдел местни данъци и такси към общинска администрация и с постъпления от операции с общинско имущество и местни такси, чието размери се определят от Общинския съвет. Финансирането е както следва. Обща изравнителна субсидия 2 милиона 211 хиляди и 100 лева. Целева субсидия за капиталови разходи 1 милион 859 хиляди и 900 лева. Зимно поддържане 230 хиляди и 900 лева. Трансфер за други целеви разходи за местни дейности 150 хиляди и 600 лева. Данъчни приходи 1 милион 291 хиляди лева. Неданъчни приходи 2 милиона 684 хиляди лева. Преходен остатък 2024 година 3 милиона 536 хиляди 658 лева. Данъчните приходи са предвидени приходи от годишен патентен данък 15 хиляди лева, данък недвижими имоти 250 хиляди лева, данък върху превозните средства 720 хиляди лева, данък от придобиване на имущество по дарения 300 хиляди лева, туристически данък 6 хиляди лева. Неданъчни приходи са планирани както следва. Приходи и доходи от собственост 350 хиляди лева, общински такси 1 милион 864 хиляди лева, глоби, санкции, наказателни лихви 150 хиляди лева, други неданъчни приходи 10 хиляди лева, постъпления от продажби на нефинансови активи 260 хиляди лева, приходи от концесия 30 хиляди лева, всичко общински приходи 11 милиона 964 хиляди 158 лева. Всичко приходи бюджет 2025 година 38 милиона 964 хиляди 704 лева. Разходната част на бюджета за 2025 година 38 милиона 964 хиляди 704 лева. Разходите за делегирането държавата дейност за 2025 година са разработени на база натурални и стойностни показатели, заложени в стандартите, утвърдени с решение на Министерския съвет 93 от 25.2.2025 година за определяне на стандарти за финансиране на делегирането държавна дейност, общинска администрация, отбрана и сигурност, образование, здравеопазване, социално осигуряване и грижи, читалища. Разпределението на разходите по функции е както следва. Делегиране на държавата дейност, функция общо държавни служби 2 милиона 82 476 лева. Функция отбрана и сигурност 315 965 хиляди лева. Функция образование 13 милиона 94 503 лева. Функция здравеопазване 836 953 лева. Функция социално осигуряване, подпомагане и грижи 10 милиона 212 971 лева. Функция почивно дело, култура и религиозни дейности 425 185 лева. Местни дейности. Функции общи държавни служби 1 милион 733 551 лева. Функция отбрана и сигурност 1 милион 165 388 лева. Функция образование 22 хиляди лева. Функция социално осигуряване, подпомагане и грижи 406 хиляди лева. Функция почивно дело, култура и религиозни дейности 1 милион 413 563 лева. Функция икономически дейности и услуги 1 милион 593 825 лева. Функция разходи некласифицирани в други функции 110 хиляди лева. До финансиране на държавни дейности с общински приходи. Функция общи държавни служби са 1 милион 64 134 лева. Функция здравеопазване 20 хиляди лева. В проекта на бюджета за 2025 година община Берковица са заложени следните целеви разходи. Увеличени са средствата за еднократно подпомагане и стимулиране на раждаемостта от 700 на 800 лева на дете или общо 30 хиляди лева. За първ път се залага средства в бюджета, насочени към младите хора на възраст между
15 и 25 години. Инициативата ще бъде под формата на отборна игра с образователен и приключенски характер при Открий Берковица с бюджет 18 000 лева. Финансова помощ за подпомагане на лица и семейства с репродуктивни проблеми в размер на 20 000 лева. Средства за публично-частни партньорства с граждани за изграждане, ремонт и поддръжка на тротуари 50 на 50 в размер на 20 000 лева. Помощи за социално слаби по решение на Общинския съвет 2000 лева. Увеличени са средствата за еднократно подпомагане съгласно приети от Общинския съвет правила 30 000 лева. Увеличени са средствата за културни прояви от общоградски, национален и международен характер 200 000 лева. Заделени са средства за финансова подкрепа на деца с изявени дарби 7 000 лева. Увеличени са средствата на спортните клубове 150 000 лева. Увеличени са средствата на клубовете на пенсионерите и инвалидите на 25 000 лева. Заделени са средства за спортен календар в размер на 32 000 лева. С Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година, приет от 51-то Народно събрание на 21 март 2025 година, приложение 3 към член 113 алинея 11 за прогнозния размер на капиталови разходи по инвестиционна програма за общински проекти към бюджета на община Берковица, съгласувани следните проектни предложения. Проект ОП 24 001 1929 реконструкция на ВиК мрежи и обновяване на улица Еделвайс, улица Грамада, улица Йордан Йовков, улица Пирин, улица Ясен, улица Странджа, улица Тополите, улица Бор, град Берковица, община Берковица, област Монтана, 4 460 900 лева. Проект 24 00 0743 аварийно възстановяване на общински път МОН 1026 Петрохан Берковица от километър 2 плюс 966 до 5 плюс 163,72 4 милиона 309 800 лева. Проект 25 001 реконструкция, основен ремонт на ВиК и улична мрежа на територията на община Берковица 4 милиона лева. Проект ОП 24 001 1930 реконструкция, изграждане на ВиК мрежи и рехабилитация на улица Кирил Методи, град Берковица, община Берковица 3 милиона 407 100 лева. Проект ОП 25 001 0121 ремонт на улици на територията на община Берковица 2 милиона лева. Проект ОП 25 001 0025 реконструкция на водопроводна мрежа и обновяване на улица Шабовица, град Берковица 1 милион 860 400 лева. Проект ОП 25 001 0026 реконструкция на ВиК мрежа и обновяване на улица Лале, квартал Раковица, град Берковица 761 300 лева. Проект ОП 24 001 0746 изграждане на водопровод по улица Средна гора, реконструкция на уличното платно и тротуара по плана на град Берковица от точка 280 до точка 311 200 500 лева. Предвид по изложеното предлагане на Общинския съвет Берковица да вземе следното решение. Да го прочета ли пак подробно цялото решение? Запознати сме, бяхме в комисията. На комисията го гледахме. Докладната си напрочел. Колеги? Да. Чети. Да чета, за да си е ясно, но няма проблем. Така, на основания член 52 алинея 1 и член 21 алинея 1 точка 6 във връзка с член 27 алинея 4 и алинея 5 от ЦМСН, член 94 алинея 2 и алинея 3 и член 39 от Закона за публичните финанси, във връзка с разпоредбите на Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година и постановление на Министерския съвет 28 от 16.4.2025 година за изпълнение на държавния бюджет на Република България и наредбата за условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза за местните дейности
за следващите 3 години за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Берковица. Първо, приема бюджета на община Берковица за 25-та година както следва. Едно. По приходите в размер на 38 964 704 лева, съгласно приложение, първо, приходи с държавен характер в размер на 27 546 лева, в това число общото получена субсидия за финансиране на делегирането на държавата дейности 24 457 521 лева. Параграф 31.20 възстановяване на трансфери 80 664 лева. Параграф 88.03 чужди средства 28 989 лева. Преходен остатък за 24-та година 2 652 678 лева. Приходи с местен характер в размер на 11 964 458 лева, в това число данъчни приходи 1 291 000 лева, неданъчни приходи 2 684 000 лева, обща изравнителна субсидия 2 211 100 лева, целева субсидия за капиталови разходи 1 859 900 лева, зимно поддържане 230 900 лева, трансфер за други целеви разходи за местни дейности 150 600 лева, преходен остатък за 24-та година 3 536 658 лева. По разходите в размер на 38 964 704 лева, разпределени по функции, дейности и параграфи съгласно приложение 2, това число държавни дейности в размер на 27 246 лева, местни дейности в размер на 10 880 024 лева, дофинансиране държавни дейности 1 084 134 лева. Инвестиционна програма, разпределена по функции и дейности в размер на 6 315 346 лева, съгласно приложение 3. Разходите по общинския бюджет, държавни и общински дейности се извършват до размера на постъпилите приходи по сметка, банка или каса. Второ, приема разчети на някои целеви разходи, както следва съгласно приложение 4. Упълномощава кмета на общината да договори условията за ползване на средствата за клубовете. Трето, приема средства за социално-битово и културно обслужване на персонала 3% от утвърдените средства за основна заплата на лицата, назначени по трудови правоотношения. Четвърто, приема структурата и размера на общинския дълг за 25-та година, включително намерение за поемане на нов общински дълг за 25-та година, съгласно приложение 6. Пето, определя максимален размер на общинските гаранции, които може да бъдат издадени през 25-та година в размер на 251 032 лева, съгласно член 32 алинея 2 от Закона за публичните финанси. Шесто, определя максимален размер на плащанията по общинския дълг към края на 25-та година в размер на 752 342 лева, съгласно член 32 алинея 1 и алинея 6 от Закона за публичните финанси и член 95 алинея 1 от Закона за държавния бюджет на Република България за 25-та година до 15% от средногодишния размер на собствените приходи и общата изравнителна субсидия за последните 3 години. Седмо, определя максимален размер на плащането на общинския дълг и общинските гаранции към края на 25-та година в размер на 1 374 лева. Осмо, на основание член 125 алинея 1 от Закона за публичните финанси, Общински съвет делегира права на кмета да извършва компенсирани промени. Първо, в частта за делегираните от държавата дейност между утвърдените показатели за разходите в рамките на една дейност, с изключение на дейностите на делегиран бюджет, при условие, че не се нарушават стандартите за делегираните от държавата дейности и няма просрочени задължения в съответната делегирана дейност.
Второ, в частта за местните дейности между утвърдените разходи в рамките на една дейност или от една дейност друга, без да изменя общия размер на разходи. Девето, определя разпоредителите с бюджет от по-ниска степен по бюджета на община Берковица съгласно приложение 9. Десето, определя максимален размер на новите задължения за разходи, които могат да бъдат натрупани през 2025 година, като наличните към края на годината задължения за разходи не могат да надвишават 4 375 648 лева или 15% от средногодишния размер на отчетените разходи за последните 4 години. 11. Определя максимален размер на ангажиментите за разходи, които могат да бъдат поети през 2025 година, като наличните към края на годината ангажименти за разходи не могат да надвишават 14 585 496 лева или 50% от средногодишния размер на отчетените разходи за последните 4 години. 12. Определя размера на просрочените задължения от 2024 година, които ще бъдат разплатени от бюджета за 2025 година в размер на 60 018 лева, съгласно приложение 10. 13. Определя размера на просрочените вземания, които се предвиждат да бъдат събрани през 2025 година в размер на 47 831 лева, съгласно приложение 10. 14. Приема преходните остатъци от 2024 година, съгласно приложение 5. 15. Приема индикативен годишен разчет за сметките за средства от Европейския съюз за 2025 година, съгласно приложение 7. 16. Приема числеността на персонала по дейности за 2025 година, съгласно приложение 8. 17. Възлага на кмета да определи бюджетите на разпоредителите с бюджет от по-ниска степен, да утвърди бюджетите на разпоредителите с бюджетите от по-ниска степен, да организира разпределението на бюджета от тримесечие и да утвърди разпределението. 18. Упълномощава кмета да предоставя временни безлихвени заеми от временно свободни средства от общинския бюджет и от сметките за средства от Европейския съюз за авансово финансиране на плащания по проекти, финансирани със средства от Европейския съюз и по други международни програми, включително и на бюджетни организации, чието бюджет е част от общинския бюджет. 19. Упълномощава кмета да разработва и възлага подготовката на общински програми и проекти и да кандидатства за финансирането им със средства по структурни и други фондове на Европейския съюз и на други донори по национална програми и от други източни за реализиране на годишните цели на общината за изпълнение на общинския план за развитие. Да кандидатства за средствата от централния бюджет и други източници за финансиране и съфинансиране на общински програми и проекти. 20. Приема план-график за обслужване на просрочените задължения от 2024 година, съгласно приложение 11. 21. Одобрява актуализирана бюджетна прогноза за местните дейности. 22. Приема за информация протокола от публичното обсъждане на проекто бюджета за 2025 година на община Берковица. Приложение на приходи, приложение 2 разходи, приложение 3 разчети за капиталови разходи, приложение 4 целеви разходи, приложение 5 преходни остатъци, приложение 6 структура и размер на общинския дълг, приложение 7 индикативен разчет на средствата от Европейския съюз, приложение 8 численост на персонала, приложение 9 второстепенни разпоредители на бюджет, приложение 10 просрочени задължения и вземания, приложение 11 план график за обслужване на просрочените задължения от 2024 година, актуализирана бюджетна прогноза за местните дейности, протокол от публичното обсъждане на проекто бюджет за 2025 година, протокол за постъпилите предложения по проекто бюджет за 2025 година,
Предложение от Ирена Стоянова Айкова. Предложение от граждани и собственици на поземлени имот в местността Голяма река. И приложение на Милован Панталеев, представляващ Сдружение Обичам Берковица. Колеги, това е пълната докладна с решението. Предложения, допълнително питания. Ако няма, да преминем към комисиите. Доктор Зарков да говоря. Комисия по здравеопазване с 4 гласа за предлагат на Общински съвет да се приеме предложен проект за решение. Благодаря, госпожа Николова. 5 гласа за. Предлага да се приеме. Благодаря, господин инженер Тоцов. С 3 гласа за, комисията предлага да се приеме така предложения проект за решение. Благодаря, госпожа Иванова. С 3 гласа за, от 3 присъстващи в нашата комисия на съвместното заседание, предлагаме да се приеме предложения проект за бюджет. Благодаря, господин Илиев. Благодаря, господин председател. От 5 присъстващи с 5 гласа за да се приеме бюджет. Благодаря, господин Йоцов. Комисия по СТО 4 гласа за. Благодаря. И в комисията по икономика 4 за. 4. Становище на комисията за 4. Така, колеги, който е съгласен с така предложен проект за решение за приемане на бюджета с всички прочетени приложения и предложения, моля да гласува за. Благодаря ви. Против. За, извинявам се, да, чакайте малко, да. Извинявам се, трябва да го направим поименно. Всеки да забележи в протокол, май, ще го отбележи в протокол. Ама процедура, ние всеки път гласуваме поименно, никога не сме си казвали имената, нали? По именното гласуване, то се и вижда вече кой гласува, важно да се отбележи в протокола. Добре, приемам. Инженер Доцов само не видях. За. Значи аз не... Трябва да го правим. Аз не участвам в гласуването като ръководител на... Значи за... Добре, благодаря ви. Сега ще само преди да дам думата на господин Найденов, след това има официален отговор господин Панталев да ви го дам. Не ставаше въпрос за кучетата. Господин Найденов, заповядайте. Дами и господа общински съветници, благодаря ви за конструктивните и съдържателни и предложения към бюджета и за активното ви участие, както на нашите съграждани. Лично аз се надявам от сърце, че ще успеем на по-голям процент да го изпълним този бюджет. Това е по бюджета. Благодаря ви пак. За другото, което искам да ви обърна внимание и да ви запозная. Преди кампанията за местни избори, предишния общински съвет, тук доста време се коментираше наложена финансова корекция на община Берковица за проект за пътищата, който проект беше изготвен и аз също бях част от подготовката и като помощен орган към комисията по ЗОП, който беше на стойност 6 милиона 260 хиляди лева. След това, по време на самата кампания, има са доста мои колажи, как съм фалирал две общини. Тогава нямах възможност да отговоря и не исках да отговоря, честно казано. От снощи вече Върховен административен съд потвърди становището на административен съд Монтана и наложената от Държавен фонд корекция в размер на около 1 540 хиляди е обявена за незаконосъобразна, както и ще бъдат възстановени хонорарите за адвокати, дадени от община Берковица. Това е да сте спокойни. Благодаря. Благодаря, господин Найденов. Колеги, ако имате нещо вие допълнително.
да кажете? Ако не, благодаря още веднъж и аз за конструктивното и приемането и да ни честити бюджета и да пожелаем на администрацията да изпълнява. Благодаря ви, закривам заседанието. Сесия 30. Да, значи на 30. Ама демек извънредно ще.